Значи добре сте ни дошли у Софето в час пик на произволно кръстовище. Баце, сега ще видиш какво е филм. Каква е тая двойна етапа, мен? Гледай какво става сега. Понеже е задръстване и хора се излизат по средата в нищото и просто минават пеша вече. На тия вдясно вече им светва зелено, обаче келф е да. Ние напред, ние назад. Ето и на нас не светва зелено, обаче какво от това? И ние сме зян. Ако някой е чел правилника и знае какво пише там... Кой чете правилника в това време, бе? Само листовки се решават. Тук всички сме тарикати. И тък му се появява някаква светлинка в тунела, че може би можем да минем. Аз ти, верно ли? И някаква произволна женица решава да мине на абсолютно червено за нея, с куче, с човек в количка. Ей така, що пък не? Добре ли е? Баце, бежугия. Хайде, повече газ по правилата.